Здрасти! Здравей, Как се казваш? Давид, На колко годинки си? на 6. Защо си тук? Защото обичам футболистите от Ботев. Взели си, виждам, че си взел автограф. На кой е той? На Иван Цветков. Той ли ти е любимия футболист? Да. Ти идваш ли на мачовете на Ботев? Ами обикновено, но един път ще дойда. Какъв искаш да станеш като порастеш? Футболист И да играеш къде? на арената на Ботев. Имаш ли някой любим гол на Иван Цветков? Те всичките ми харесват. Как премина срещата на футболисти на Ботев с привърженици на отбора? Според тебе това беше първа от серията, която предстои. Според мен това е една много добра инициатива, която трябва да продължи и в бъдеще. Честно казвам, очаквах по-сериозен интерес с оглед на участващите в нея, но се надявам, че когато тази инициатива придобие по-голяма популярност в бъдеще, ще има още повече фенове. Ти лично защо дойде? Аз лично дойдох поради факта, че исках да се запозная лично с моя безспорен идол Иван Цветков и също така имам един приятел в Нова Зеландия, на който обещах да пратя негов автограф, който смятам да направя следващата седмица. Така че официално в Нова Зеландия ще има в скоро време снимка на Войчо с автограф. Как изглежда Иван Цветков отблизо? Предполагам, че не го виждаш за първи път, но все пак. Да, не го виждам за първи път. Изглежда точно така, както очаквах да изглежда. В смисъл, един не само уникален играч, но уникален човек с възпитание над средно европейското, за да не кажа супер високо. Някакви препоръки към срещите, тъй като те първа предстои да започнат да преминат всички футболисти от тук? Сигурен съм, че във форма на Ботев след тази среща ще гъмжи от различни мнения, но нямам препоръки. В смисъл, надявам се такива срещи да се превръщат в реалност все по-често и все повече играчите да са по-близко до феновете. Току-що приключи първата среща на футболисти на Ботев с привържениците на отбора. Как премина тя? Имаше ли някакви очаквания към нея и дали среща отговори на тях? Мисля, че преминах хубаво. Имаше както и малки деца, така и хора, които са доста по-големи от мен и така беше ми интересно. Видях радост в очите на феновете. Според теб полезно ли е това за близостта на публиката с отбора като цяло? Да, това е хубаво нещо. Мисля, че хубаво е да така и другите футболисти да присъстват и да има по-голям интерес от феновете към футболистите. Вече трети сезон си в Ботев. Как се чувстваш ти в клуба? Знаем, че си един от големите любимци на феновете и какво означава за теб това внимание, което получаваш тях? Аз се чувствам отлично и съм радостен, че мога да играя за Ботев все още и се надявам и така да завърша кариерата си, както и започнах. Кристияне току-що приключи срещата с привържениците на Ботев. Как протече тя в твоите очи? Нормално, точно това очаквах. Хората бяха доста добронамерени. Така добре се получи, че имахме добър оператив с тях. Те не видяха. Всичко протече нормално. Ти си един от моите футболисти на Ботев. В този ред на мисли как се чувстваше до най-опитния Иван Цветков и има ли нещо интересно, което ти казаха за палянковците? Разбира се, той е капитан на отбора, всички се учим от него. Един много добър футболист. И страхотно се чувства около него, разбира се, феновете. Това е футболист, който най-много обичат и нормално да се чувствам много добре. Имаш ли нещо, така, което ще запомниш, което ти казаха феновете тази вечер? Цяло всички фенове бяха доста така добронамерени, както казах. Пожелаха ни успех в следващите мачове и развитието ми да стигне до нивото на Иван Цветков. Да е Боже. Смяташ ли, че тези срещи са полезни за връзката между отбора и публиката? Да, аз мисля, че са доста полезни, защото така феновете имат възможността да се допрат до футболистите на Ботев Пловдив. И това е едно добро преживяване, така с добри емоции според мен се разделихме.